Jako tvoje obeštanije, pazje v srce to si, slovo to na pokajanje, od gordost da me opazi. Smireni kotak je poduša, duh na sila mi je dal. Ljubov sebe vladene, vseki den v men raste. Oddavam slava na moja Bog, izdigam ime to nad vsički drugi imena, slava na Hrista. Vjarata се боря за това, като Яков при Фануил. Вярата на Авраам, силен дух на Илия, мъдростта на Соломон, извира те от твоя трон, покорен сам като Йов, със силата ще се боря за това, както Яков при Фануил. Дни изпитания, знам, че утвърждаваш ме, и без огъня да премина, ти държиш ме за ръка. Нямам страх и съмнение, знам в кого повярвах аз. В Исус Христос от Назарет, милостта му вечна е. Отдавам слава на моя Бог, издигам името над всички други имена, слава на Христа. Вярата на Соломон, извира те от твоя трон, покорен сам като Йов, със силата на Самсон, ще се боря за това, както Яков при Фануил. Покорен сам като Йов, със силата на Самсон, ще се боря за това, като Яков при Фануил. Вярата на Авраам, силен дух на Илия, мъдростта Соломон, извира те от твоя трон, покорен сам като Йов, със силата на Самсон, ще се боря за това, като Яков при Фануил. Зарази
τα ροδιοάν εστίρπος λέδβαν ο εμίν ροδι Μαρία Μποζία τσιν ψιτσκι χώρα κατ' ο τιάχ ψιτσκι μπιάχα πλατή κραβ ψιτσκι τσάκαχα Χριστός Ιησούς Χριστός Μεσσία τα Господи, с вечна любов Ти ме възлюби, показа ми на кръста любовта си. Само при Тебе, Боже мой, единствено намирам смисъла на живота мой. И виждам аз, че името ми татко мой, дълбоко в сърцето Ти е записано. Ти благославяш и спасение нам, Исусе, Ти даряваш. Ти, Исусе, изцеряваш, Ти благославяш и спасение нам, Исусе, Ти даряваш. Господи, люби ми на сърцето ми, благодаря Ти, Ти ме спаси. Андорай, кажи винам, живи нам, живи нам, живи нам. Андорай, упре пеплат от ме, как палина. Андорай, упре ангели ме, туде влакада. Андорай, кажи винам, живи нам, живи нам, живи нам. Пребеглат от ме, как палина. Андорай, упре ангели ме, туде влакада.
Yeshua, Aleluia. Shtete kvala, shtete kvala az. Yeshua, Aleluia. Shtete kvala, shtete kvala az. Yeshua. И хоро играене. Хвалете го с струни, инструменти и с свирки. Хвалете го с високозвучни кимбали. Хвалете го с възклицателни кимбали. Всичко, що диша, нека хвали Господа. Хвалете Господа. Алелуя! Йешуа, алелуя. Ще те хвала, ще те хвала аз. Йешуа, алелуя. Ще те хвала, ще те хвала аз. Йешуа, алелуя. Ще те хвала, ще те хвала аз. Йешуа, алелуя. Ще те хвала, ще те хвала аз. Давай.
вика славата за нашия Самотъж Господ. Благодарим на Бога, че отново този прекрасен ден от животът ни ние сме събрани в домът на нашия Господ, за да може да представим малкият мит тук пред позета на Бога. Аз се радвам за това, че това семейство решиха да дойдат в молитвения дом и да предадат сина си в ръцете на Господа. И вярвам, че днес всички, които сме тук, за да се радваме и да споделяме тази радост. Знаем, Бог така ни учи, а че ние трябва да споделяме радостите на нашите брати и сестри, когато те са радостни и ние да се радваме с тях. На първо място, това, което ми желам да направим, е да потърсим лицето на Бога и да покараме нашия Господ да заеме централното си място. И знам, че Бог е този, който чува, и Бог е този, който отговаря на молитвите на хората. Ще помоля сега всички, нека да се изправим в знак и в очи и благодарност към Бога за това, че се сбъдна една тяхна мечта на това семейство и вече могат да държат малкия си син в тяхните сърце и заедно да отправят първата си молитва към Всемогъщия Господ. Отче праведни, Тате, ние ти благодарим за този прекрасен ден и този прекрасен момент от живота ни, че можем отново да се станем пред Твоите величествени святи лозе и да отдадем слава, хвала, почет и благодарност на Твоето скъпоценно име. Тате, ние те молим сега в името на Исус да чуеш молитвата Божия, която пренасяме пред Тебе с радост и благодарност, знайки, че Ти си Бог, който чуваш молитвите ни и осъществяваш мечтите ни да станат в реалност Божия, и ние да прославяме, да възпаляваме и да се радваме на Твоето скъпоценно присъствие в живота си. Сега те моля във Всемогъщото име на Исус Божия да помажеш и благословиш това семейство. Твоята свята десница да бъде върху тях, Боже, да им дадеш мъдрост, скъпоценни Господи, за да могат татко да бъдат едно сплотено семейство, едно радостно семейство, да имат мирът и присъствието ти в живота си, Боже, да бъдат водени и контролирани винаги и поправлявани от Святия ти Дух. Господи, моля те в името на Исус този ден, този обеден час от живота ни, Господи, да вземе централно място в събранието ни, това малко събиране, където сме събрани Твоето име, Боже, да чуеме Словото Ти и да приемеш хвалата и благодарността ни. Тате, в името на Исус те благодарим за това, че Ти се грижиш за нас, че Ти пазиш семействата, децата, домовете ни. Ние Ти отдаваме почет, слава, хвала, благодарност, знайки, че милостта Ти е голяма, Боже, огромна е Твоята любов и загриженост, която показваш от Твоите деца в Всемогъщия. В името на Исус, Татко, Ти благодаря и всички казваме да бъде благословено името Ти, Боже, от сега до века. Амин, Боже. Така, сега ще изпеме една песничка и след което ще чуем част. Аз би желал да чуем Божието Слово, защото знаем, че навсякъде Бог дава напътствие в Словото Си, и Бог се опитва по всякакъв начин да помогне на нас хората, за да може да живеем живота си тук на земята по начинът, който Бог очаква и изисква от нас. Бог очаква като Негови деца ние да ходим по пътя, който Той е начертал за нас, за да може да не се отклоняваме, да не се отделяме, да не се отдалечаваме от присъствието на Бога. Още от сътворението на света, Божието Слово ни казва в Битие 4 глава 1 стих, и Адам позна жена си Ева. И тя зачна, той се обременя. И роди Каин. И каза, с помощта на Господа придобих човек. Тук, скъпи брати и сестри, от този стих, от Божието Слово разбираме, че до този момент Ева беше съпруга, Адам беше съпруг, но се казва, че тя зачна, забременя и с тя придоби човек. Тоест, от тук виждаме, че моментът, когато се роди дете, те навлязоха в една напълно нова област от живота си. А това е областта на майчинството и на бащинството. Знаем ли, скъпи брати и сестри, от тук нататък Бог дава отговорност вече на Адам и Ева и те да бъдат родители, защото до този момент те не познаваха това качество на родители.
Тяхна баща беше Бог, той беше ги сътворил. Но в този момент те станаха родители, майка и баща. Бих желал тази вечер като този ден, като хора, които вече имаме тази отговорност като родители, да разбереме каква е ролята на родителя. Защото родителя има много голяма отговорност пред Бога. Ние трябва да съзнаем, че родителите са съдове, чрез които Бог желае да осъществи своята вечна цел в абсолютно всяко едно семейство. Нека Бог да е благославен. В Бития 1 глава, 26 стих, виждаме промисълът на Бога, който Господ каза да създаде човека по нашия образ, по нашата прилика и нека владеят от морските риби, на небесните птици, на добитъка, на цялата земя и на всяко земно мечуго по земята. Нека Бог да ви благослови. Разбирате, скъпи брати и сестри, а че Бог сътвори човека, обаче когато Бог сътвори Адам и Ева, той поиска да ги направи един като тях. Защото Бог е творец и човекът също може вече да сътворява. Бог също твори. И 27 стих казва, и Бог сътвори човекът по своят образ. По Божия образ го сътвори, мъжки и женски полки сътвори. И Бог ги благослови и каза им, плодете се и се размножавайте, напълнете земята и обладейте я. Владейте над морските риби, над въздушните птици и над всяко живо същество по земята. Нека Бог ви благослови. Така че всеки един родител тук на тази земя трябва да помага за изграждането на благоплодовен характер и зрялост от членовете на семейството си. Така че Кръстю и Златке, сега знам, че сте малко радостни, малко сте разсеяни, но трябва да чуете Божието слово, защото за да имате това семейство, за да имате тези деца, вие трябва да помогнете на тези деца вътре в себе си, да им помогнете да изградят богоподобен характер, да им помогнете на тези ваши деца да вървят по пътя, който Бог е определил. Може би много от нас, родителите, си казваме, бе, децата ни са малки, те не разбират още, но ние сме отговорни пред Бога, за да помогнем на децата си и да ви покажем пътят, по който трябва да вървят, за да стигнат до Божието царство. Родителите трябва да се погрижат техните деца да познаят и да преживеят истинско общение с Бога. Нека Господа ни благослови. Ако ние не помогнем на децата си още от малки да вървят по този път, знаем, Божието слово описва, а че има два пъти. Единият път е тесният път, който води в царството на Бога, а другият път е широкият, пространният път. Ако ние не помогнем на децата си да бъдат в тесният път, който води към Христос и към спасение, към вечен живот, искам този ден да разберем, че децата ни ще влязат в широкия път, който води към погибел. Така че ние като родители трябва да осъзнаем и никога да не се мислиме, а че децата ни са малки, децата ни не разбират, не е сега времето. По такъв начин ние ги изтърваваме и децата ни ще пропуснат тази тяхна възможност да вървят по пътя на Христос, който води към царството на Бога, който води към славата на Бога. А няма нищо, скъпи брати и сестри, по-добро човек да бъде в присъствието на Бога. Защото Божието слово ни казва, а че там, където е присъствието на Бога, там има пълнота от радост. Така че ако искаме животът на децата ни да протече в мир, в радост, в благословение, няма как децата ни да бъдат отделени от Бога. Защото ние сме родители и ние малко или много познаваме пътят на Бога и ако ние не помогнем на децата си от малки да ходят по пътят на Христос, децата ни ще бъдат на другото място, което отдалечава децата ни от Бога. Бих желал този ден да разгледаме още няколко неща, които са много важни, като отговорност на родителите. Може би много от родителите
В тази сфера сме безотговорни. Но ние трябва да бъдем отговорни родители, защото родителите не са свободни да следват своята воля, а са натоварени с конкретна отговорност и задача от Бога. Родителите трябва да дадат на своите деца. Първо, снабдяване. Снабдяването за семейството включва нещо повече от осигуряване на храна, дрехи и покрив на главата. Затова всеки един от нас се трудиме, бягаме, тичаме и искаме да осигуриме на децата си добро бъдеще. Да, това е прекрасно. Да осигуриш на децата си храна, да осигуриш на децата си поклон, подслон, където могат да спят, да осигуриш на децата си покрив, но има нещо повече. Родителите трябва да снабдяват семейството си във всяка област на живота. Духовна област, емоционална област, социална област и професионална и морална област. Нека Бог да ни благослови. Това са всичките сфери, които ние трябва да помогнем на децата ни да се развиват изобщо като родители тук на тази земя. Много важно е като родители да осигурим защита на децата си. Родителите са тези, които са отговорни да закрилят и да защитават децата си от всичките сили, които биха разрушили създадената от Бога плътнота. Скъпи брати и сестри, много добре знаеме, има един стих, който се намира в Йоан 10 глава. 10 стих там казва, че неприятелят, това е дяволът, идва и иска да открадне, да заколи, да погуби. Така че ние не трябва да позволиме да дойде дяволът в живота на семействата ни и да открадне радостта, мира и спасението на децата ни. Но нека ние всички да дадем всичко от себе си, за да осигурим тази защита, да не позволим дяволът да дойде и да открадне децата ни. Пълна мира да ви освети напълно и да се запазят непокътнати духът, душата и тялото ми без порок до пришествието на Господ Исус Христос. Нека Бог да ви благослави. Много важно са тези неща, които ми говорим в този момент. Ако ние можем, скъпи брати и сестри, като родители да ги осъзнаем, защото знаем, че Христос ще дойде. Божието Слово ни казва, а че ще дойде денят и моментът, когато ще дойде Господ. И ние трябва да опазиме непокътнати духът, душата и тялото ни без порок, да няма пороци в нашия начин на живот. Но ние да ходим пред Бога святи, каквито Бог иска, защото Той казва, аз съм свят, бъдете и вие святи. Нека слава да бъде на Господа. Третото нещо, което е важно за един родител да снабди обучение. В Притчи 22 глава 6 стих казва: възпитавай. Чуйте сега този стих. Възпитавай детето си от рано в пътя, по който трябва да ходи и не ще се отклони от него, когато остарее. Ако детето ни е научено от малък да ходи в пътя на Бога, когато остарее, когато порасне, той сам ще търси, сам ще следва Бога и един ден ще бъде в радостта на Бога. Нека Господа ни благослови. Божието Слово ни казва, скъпи брати и сестри, в Марка има една история, а че едни родители, които бяха отговорни родители, както това днес направиха златния кръст, те доведоха сина си да го представят пред Бога. За да може Господ да се докосне до него. Благоволението на Бог да бъде върху него и живота му. Защото може би те осъзнават, а че те могат да му осигурят материално бъдеще. Но в духовната сфера Бог трябва да се грижи за него. Има много други неща, които ние като родители трябва да се погрижиме за нашите деца. Така че в този момент, скъпи брати и сестри, приятели, носейки детето пред Бога. Това, което се случи в Божието Слово, както е описано, че родителите доведоха децата си при Исус, за да може Исус да се докосне до тях. И учениците ги мълнаха учениците. Исус казва, оставете децата да дойдат при мен. Не ги възпирайте, защото на такива е Божието царство. Нека Бог те ни благослави. Така че обръщам се към вас като родители, защото отговорността е ваша. А че има ад, има и рай.
И ако искате вашето дете да бъде в присъствието на Бога там, където ще има вечна радост и вечно веселие, от малко вие трябва да му покажете пътя. Така че, ако това не беше вярно истина, хората нямаше да създават тези малки книжки. Щеше да има само от големите библии. Но тук виждаме, тук се пише Библия за младите читатели. Тоест, книгата Библия не е нужна само на възрастните. Книгата Библия не се отнася само за големите, за възрастните хора, но даже и за децата. Затова днес аз искам да подаря тази първа Библия на Митко. И вярвам, че той вече е на такава възраст, а че от сега трябва да почвате да му четете Библията. За да може той да разбира. Кой от вас знае да чете? Аз мисля, че Кръстю не знае да чете, но той знае да чете, добре. Ай, като глава на семейството ще я подаря на бащата. А майката ще я чете. Заповядай, Митко, ела към от момче. Заповядай си първия подарък. Ще получиш други много подаръци, но това е най-ценният подарък. Какви е първият подарък? Това е първият подарък, най-важният, най-скъпият подарък. Може би много от нас, поглеждайки тази книга, казваме, една книга му подари пастор. Но това, тази книга ще му помогне да познае Господ, да влезе в Божието царство, да влезе в радостта на Бога. Така че бих желал сега всички заедно да се изправиме и да се помолим за малкият Митко, да го представим пред нозете на Бога. И вярвам, че Господ сега ще го вземе в неговите си ръце и онова, което направи с онези деца. Той ги прегърна, той ги благослови, той ги приеме. Така че вярвам, че в този момент Бог ще приеме сега малкият Митко в ръцете си, той ще го помаже, ще го благослови и ще бъде с него през всичките дни на живота му. Всемогъщи Боже, скъпоценни Татко, аз те благодаря този ден, Господи, че може да застанем пред троната на благодат и милост Божия, да издигаме, да възхваляваме Твоето всемогъщо име. Издигам, Татко, сега това дете е пред Тебе. И те молим от всемогъщото име на Исус да го вземеш Твоите святи обятия, Боже. Ти да го вземеш, Господи Боже, и да премахнеш, ако има нещо, което му пречи, нещо, което носи смущение, безпокойство, стрес, страх и притеснение, Боже. Моля те, Господи Боже, присъствието и помазанието на Святи Дух да дойдат и да бъдат върху него, вътре в живота му, Боже, вътре в душата му, за да му дадат спокойствие, мир, отеха, радост и благословение, Боже. Моля те, Татко, благослови го, за да бъде благословен. Моля те, Господи, пази го, за да бъде закриран и защитаван, скъпоценният Татко. Моля те, Господи Боже, Твоето благоволение, благодат и милост да бъдат върху него. Скъпоценният Татко, аз сега във всемогъщото име на моя Бог го помазвам и казвам, нека бъде помазан, нека бъде благословен, нека бъде пазен, закриран винаги от Тебе, Боже, Твоето свято присъствие да бъде винаги върху него. Татко, оставам в Твоите ръце, защото знам, че Ти си Бог, който се грижи за Твоите деца по един прекрасен начин, по един уникален начин, Боже. И знам, че Ти няма да допуснеш, Боже, нищо нечисто, Татко Мой, да се докосне до живота на това дете, Боже. Но вярвам и знам, Боже Мой, че Ти ще поставиш сега Твоите ангели, херовими, Боже, които да го пазят, да го закрилят, за да осигуриш мир, спокойствие, едно щастливо, едно радостно детство, Боже, нормално детство, Тате. В името на Исус, Татко, аз благославям сега това семейство. И те моля благодатта и мирът на Святия Дух да бъде върху това семейство. Да им дадеш сила Божия, да ги укрепиш, за да се грижат за двете си дъщерички и за синът си Божия. Татко, моля те, Боже, за мъдрост на Кръстю и за Златка Божия. Твоята ръка да бъде винаги върху тях, Ти да ги водиш винаги чрез Духът си Божия, да помогнат на децата си Божия, не да им осигурят само физическо и материално Божие снабдяване, но да се погрижат и за духовното снабдяване на децата си, емоционалното здраве Божие на децата им, да бъде правилно Божие. В името на Исус, Тате, Ти благодарим и казваме Амин Боже, Амин Боже. Нека Господа ви благослави. Благодатта и мира на Святия Дух
да бъде върху вас. Така?
искай си ти милост от мене, искай си ти прошка. Леле се прати да прести. Малката да седи там. Thank you.
Стигате ли, че от мисля, че не е лопо, а това е китията. Айде, веди.
Bravo! Айде да си жив и здрав, една количка от баба, да пораснеш голям. Батери тратили на Мариолинги. И се не спил лъжки. Спил, спил, спил Марио, а гли попали, а гли попали, спил. А си е. Снаха манги. Спил чао, каже, че ти. Едла пляса. Аз те сме за мали са кате. Здравейте, Орелан Христо Митролес. Здравейте. Но си зелес. Здравейте, благослови зелес. Здравейте, ката на кай калепа. Хайде, ете лато сме ангията ви. Хайде, брат, че ще е тамо вам. Когато ла се играш? Марио, защото ми ни да то пиро. Ачо, ме то ще дам се ли перешки. Ме от авто е спина. Айде, айде, папа, айде, айде, Митко, Митко, Митко. Виж там, Митко. Той не е виждал много ора и затои. И Раси Лена ли е смела? Ще сикни, не да иди, бе. То след една година тук ще бяга към тър. Ага, тебе е стъпи аз. Да. Тя бе. О, Кръстиос, нищо бе, кана. Това са дуй баре маса, инака повтори за спойче. Макерто то Илияс. Ленче ви бутнаха, у Илияс ме хал хабот. У Илияс тика това само мазно ще злая там. Айде, айде. Айде, ти там е лицо. Баба, диджи. Диджи, сега с това стъпя е с баба, ти ми нас въз. Айде, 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 Та? Лих папа, ти бе? Ось ти е дро? Браво, чеки! Браво! Алеба!
Alebo? Gabriela? Hajde, sa stove, sto te javil? Te barol, te naše chesne sarka purol. Pale mi ste, dom, devla je su se, ama posle pale ka džamangi. Ajde, sportu te javila, čo čo te javil? Ja ma ne cilupka, mamo. Ja ma ne cilupka. Pomatoreske, dajte na matoreske. Ja bi lati su pomatoreske. Ajde, ajde, da umatu. Ajde, ajde, da to ročiš. Urela matoreske. Ajde, bibi. Ajde, bil sa s tobe stavim. Ešte ne nám so, živuj, zdravu te javil. Ajde, bibička da. Ek matori da sami. Kraj mi čula. Kraj. A kaj je čega pire se zlava? Kako je? Količka lámen, paleske me, byl sa sto vesto a menge, te grim na laleske. E, aké. Ajde, čo pošli ste večer? Ajde, mi pele. Daj da ti je, složi. Tak já jsem Jiri dala mi baba. Tel sa sto vesto tere na solič. Te is ne moram tabut kale lasleski. No bugdara od evreske ta dia sa men te se venis obraken okole melium ke ra leski. Mesto merombeske o shedim leske te dales. Te is ne da tabut ka te las moram. Ajde,
Pelada, mas tá pelada, Как у Ильяс, та на бешта, со Ильяс кете чкорас. Ладно, си со Ильяс кете. Mario, ¿qué es eso? ¡Mario!
Mergeam între cai șundama, cai avina te dice la mei, n-am muche la mei, pustia nu zicea ca se mi s-a tăciun, avina te dice la mei. Lugudariza o de vreți că te-a but la ce geam între fine manghe, mecia da but la ce, busori chiar na mența ste veste, convinghe. Vina ghilensa te lo de lor. Te voilà, te voilà. Te voilà. Te voilà. Te voilà. Tele Mario.
Slatko. Niște de CD de ce? Domnul ăsta s-a vrut. Aha. Ia să vedem. Hai, da, Marius, să cânăm un pic. Mande, la tu mande. Nu s-a mai nimic. Leschi, bibi, vancia de la cacacu stumi. Tai lencia. Abia mi-o pedat ca calat leschi de acu și panza. Cacu, îmi plec și panza sa le sa mei. Teavă barou, te pireu, te eu, te sărcua, teavă pasturi. Amin, amin. Mario, vale que quer me cuidar, mãe, pra ficar no gênero. Hey! La la la, uite!
Ne barosu desa işte nasıl? Dışarıdan da mari bırakçede sosyal. Ve naşıl tekele tezke. Ve piyo maria Cine pudări toți ziciu de sin sin. Amin, amin. Bogudarea na moje živ Bog. Frate, frate.